Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в днешният епизод на Carisma от 5 до BRPD. Да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG, а сега приятно гледане. Какво? Аз ще почна да подсмърчам от тебе, престани. Опа, 69-ката е педал. Интересно. Пинкури. Кво е това? Пирапури. А, телепорт до някаква къща. Да. Ма каква е тази странна карта, брат? Тук има зеле или какво е това? А не, някакви джемове. Няма интересно. Да ти казвам какво сте написал върху главата и дори не ти знае името. Май пича. Ти къде си? Ти не си вижда си с картата. А, брат! Да, един се е написал Веско и Спро. Веско. Може да е. Пиши нещо около картата, бе, брат. Чакай, разглеждам просто, здравей, малък монстър. Тези дървенци са ми много познати от някъде, обаче не мога да се сети откъде. Май, това какво е? Бомба! Да, брат, има бомба! Така, мога да ти кажа, листа от Майнкрафт, педо зад нас. Можем ли да го взривим? Ами аз това се опитах миналия рунд, като бях педо да гръм. А той си, то си смени. Не може да се вдигне. Ма в момента това е инвалидно педо, като гледам. Не, чакай да ти подаря нещо, ела пак където беше. Има патка! Това е хубаво, нали? Ам, не знам, не е хубаво за нас. Сгази руменчо. Брат, защо мен? Защо мен? Миличкия той. Това какво? Има река! Кихна. А, това кихът не ли беше? А, аз мислих, че те уби. Аз цопнах в реката, стой малко. Ела. Виждам те, стой! Подарявам ти това. Какво? Нали ме виждаш, това не си ти дори. Ето те, сърце! Ооо. Ма ти го подари на момиче. Да, върни ми сърцето е. Васко мента да ти открадна. Или е Веско. Веско, не Веско. Не мога да го видя, защото ти се опитвам да си взема сърцето. Дай ми сърцето. Перото е и там на онази... Трябва обращението ми ще се предсака и ще умра, дай ми веднага сърцето обратно. Ужас. Чакай, лада ходим зад педото. Ето го. Стей, да, дай, педо има малка стей, патка. Дай. Да се има по-хубав подарък за тебе от сърце. Какъв? Ела в градинката. Ето, о, джем! Специално за тебе ти отгледах този диамант от растение. Това е сафир! Не ми пука, брат, не разбирам от скъпоценни камъни. Единствено скъпоценен камък, от който разбирам съм си аз съм аз. Къде ли си? Защо си там да се разхождаш като... Прескачвам. Къде отиде педото? То, моето педо... Моето педо, аз вече не съм педо, аз забрай. Не, не мога. Просто наистина съм много некадърен. Поне си го призна. Аз съм такова, не мога да играя. Вакатас ми даде 3000 точки, ловче, за теб мен нямаше нужда. Вече сме на 300 000. Майко мило, вече имаме 300 000 точки. Еми, до края на другата година можем да ги направим 1 милион. Вземи си сапфира и го донеси при пейките. Чакай, тук има друга бомба. Добре, бе, няма ли как да взривим тая бомба? А не, бомба е коледна играчка, сляп. Да, коледна. О, педо. Иди, я виж. Педо, ела тука. Ела да си играем. Не, това е, не знам какво е. Не мога да си го търкалям като Торен Бръмбър. Бе, то пич се движи малко неадекватно. Това е коледна играчка. Не знам, чакай. А, ето го. Не, има фитил. Да, бомба е. Къде отиде, бе? Нося ти го. Ева, чакай малко. Изгубих педото. Нося ти бомбата. Абе, той насам ли има, бе? Ехе. А! А! 30 секунди помощ! Гори ме гадна мечка! Брат, трябва някакво да го... Изгубя, добре. Майко, избягах му! Въй, как си се разхождах спокойно, изведнъж ме налетя! Педофил мръсен! Някак ми написа риб... Не, няма риб за мен, оцелях! Аз нямам ли изобщо, бе? Аз нямам, добре. Аз съм той бръмбър, Васе, с бомба! Айде, джи! Чичко Бобо е педо! Васе. Той няма патка. Ето на дънерите съм! Това не са дънерите. А това са дънерите. Чакай, виж! Не, върни ето така! Виж, чакай! Не! Телепортирах се!
Искам сърцето. Ще ползвам сърцето за бой срещу педото. Не, аз искам да му... Чанката през стената. Мога да се измъквам по този начин. Искам да го сложа до него и все едно съм откраднал неговото. Стой, ела, педо. Ела. Пак го настъпи без да искам. Ме малко криво. Това е сърцето на Тони Стораро според мен. Ага. Ето го, педо! Ето! Гони то със сърцето, да, неговото е. Добре, чакай, ще дам откраднахме му сърцето. Откраднахме на педото и то ще спре да бъде педо. Няма да кажа цялата дума. Чакай, Васе. Ага. Ела при тренерите отново, ще дам сърцето. Моето сърце ще си го дам като жертва на педото, за да ни остави на мира. Изстъпих без да искам и го загубих. Еми, добре. Не! Хвърлиха сърцето в реката! Ще дам емералд тогава. Васе, това ти ли си с полза? Чакай. Аз се ебавам с него. А, той се качи. Чакай, виж, ще му дам кристал в саможертва. Дай му! Вземи го! Добре го взе. Аз ти казах, трябва сърцето да му дадеш. Не това. Сърцето го изгубих като ме телепортира. Да, той, чакай. Ще се гмурна, за да го извадя. Абе, то не е във водата. Във водата е! Педото ето го! Ето ти сърцето! Дръж си сърцето, гадна мечка! Взимай! Не си го иска. Остави ме, бе! Да, то наистина не си го иска. Когато не си искаш сърцето. Чао! А, не. При мен ли? За мен ли тръгна? Опа! Добре, измъкнах му се. Ти си жив, моля, как? Да! Аз тръгна си в дрънкам, защото си мисля, че... А, той падна и се изкъпа. То тук може да излезе. Здравей, водно педо! Рибка мръсна, гадна, мръдлива. Няма ли някъде запалка? Точно, дави обаче. На бомбите, да не, стич! Аааа! Как го прецака, брат? Ужас. Бля. Добре, тръгна зад мен. Телепорт! Гледай сега как ще ги убия тука. Прецаках си приятелите. Е, нямаше как. Само жертва. Така малко се жертваха за мен. Добре, няма да влизам този път. Така, най-тъпата от всички деца ми гадо сега. Що, готина е? Не ми харесва, искам си паралакса. Е, паралакса по всеки път. Еми да, какво по-ху. Ей, заспах докато го чакам, айде бе, педо! Той май не знае как да се качи. Окей, писам. Това е най-тъпата игра на поезда. Писам, бива, сенца беше. А, влезе без диска! Брат, влезе без диска! И не може да се качи, чакай. Опа! Вакатас ми даде още 669 точки, ловче за теб, мен. Васко ли, бе? Благодаря ти много, 3, 2, 1 и... Easy peasy! Аз съм бил камък. Аз съм при педото, между другото. Той е на скока. Васе? Ага. Ти играеш ли? Опа, чакай малко, че... Педото е на скока, червения скок. А, добре, аз съм на розовото. И аз отивам на розовото. Момиче с патка! Ти си патка. Шимео. Ето го, топчо. Ето, две момичета с патки. Монстър е! А, тука сме две момчета. Две момичета с патки. Аз дори не знам какво и... съм. Едно момиче, другото нещо, а ти и Стич се... Аз съм топка. Ти и Стич сте среден пол. Не, аз още едно... Аз дори нямам пол, аз не съм жив дори. Пучки. Майка ти среди, след мен ли ще тръгнеш, бе? Майка ти тръг! Накъде е тръгна? Ох, тия ми изкараха къла! Охо, изпомряха 10 човека. Остарахме. О, това момиче! Перфектен шпагат! Майчице мила! Права линия!
Монстър е? А, падна! Падна! Фелна си джъмпа! Чайте, това май ще влиза в дупката. Може да излезе отзад, значи. Монстърче! То да не си счупи... нещо. О, някой ми дара една точка. Благодаря ти. Ма с някакво странно име. Я да видим. Моля. Този е фейк акаунта. Дето преди се казваше Васил Калинчев. Само че с друго име. О, спипахте, спипахте. Е, това пел... това пел ще дойде някога, бе. Моля. Монстър е! Хайде го. Добре, идва. Аз тръгвам да бягам. Не тръгвайте зад мен. Не знам, трябва да карам аз. О, зад мене. Не! Исках да направя завъртулка от ляво на дясно. Обаче... Ей, сега ще ви направя на мармалат. Не, растече ми стороса точно сега. Yes. Най-големия враг на Васил, Супола. Така... Добре, дай жокер, откъде почваш. Добре, да разбрах откъде почваш. От... нещо... от... добре, разбрах откъде почваш. Това прескочи. Опа, още две убийства тука. Оня клющавия ме прескочи обаче. Тия хора не те ли виждат къде си, бе? Пинки! Ти си на лавия тунел, нали? Тайна! Здравей! А, моля! Майната ти! На мой екран просто изчезна, брат! Дори не ме прескочи! What? Бах ти счупеното нещо. Ама аз съм топчинце. Ле бяло. Или по-скоро ле розово. Ле розово си според мен. Добре, искаш ти кажа къде има един. Елате бе, приятели. Да. Добре, то ме измами. Измъкна се. Добре, че тя тичаха преди тебе, че иначе... Здравей. Чао. Не. Не, майка ти! Твърде лесно се скри, брат! Не, как? Защо? Кога видя да завивам там? Видях да много ясно! Мисля, че не си завила още! Ти какво ще скачаш ли в дупката? Майната ти. Не, стой тук. Гадно... нещо. Не! Брат, това как е толкова бърз? Не мога да го настигна! Стикмен! Няма ли ти свърши стамината, а? Ще те преследвам до края на живота ти. Айде, убих го! Ще ме мами той. Твар! Е минута и 40. Времето намалява, хората са само 5. Отива към кафяво синьото, едната е на големия скок, две са на големия скок. Една е на жълто синьото клекнала на един труп. О, здравейте момичета. Ще ме прескачате ли? Няма да ви се получи, съжалявам. Едната я убих. Ама тая тука нещо ми се... дупи! Ако има някой. А, точно като стигнеш до това, на кръстопътя има няколко човека. Ей, сега ще я схрускам. А, така, тя се викам хората. Ела тука, момиче. Стигна до тази деца, криеш в трупа. Давай. А, не, ще ти свърши стамината. Ей, газелке! Каква газелка? Айде! Опа! То натам ли продължи? Видях го! Колко хора ми останаха? Един, само той. Аааа, ела тука! Къде си, бе?
Къде отиде? Ха! Ето го! Не, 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 Толи Стораро! Не скочи нагоре, не скочи нагоре, надолу е. Тонка! Ще се опита да скочи на това, да те прескочи. Моля! Моля! Моля, скочи! Скочи! Те беше прескочил вече, като ти скочи. Не! А, убих го! Убих го! Yes! Yes, бе! Добре, че му свърши стамината. На косъм беше! На косъм беше! Вау, наистина много време не бях педал, а пък това, че изпечелих направо, стана невероятно. Надявам се на вас епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че видяхте. Бабай!